Здравейте! Правя малко ревю на медиите за Touareg 7L от 2002 до 2010. Първо поколение. Този тип медия става само за този Touareg и за Volkswagen Transporter T5 от 2007 или 2008 до 2013. Медията, ето какво представлява. Има си стабилно охлаждане, вграден вентилатор и няма зациклени и залакване. Така, първо да ви покажа характеристиките на медията. Това е медията, Android 14, ROM е тази годишен, 4 ГБ RAM, 8 ядрен процесор на 2 ГГц, Cortex A73 архитектура, доста бърз, 64 битов, много добре се представя медията. Сега ще видите ревюто и ще прецените сами. Ето изтривам всичко, което е било отворено. Екрана е QLED с много добри ъгли на видимост. Всички ъгли се вижда еднакво, без загуба на цветове, избледняване, помътняване. Това е голям плюс, вижда се от всякъде и е нужно да заставате срещу нея. Така, да почна да видите как отваря медията и как се държи. Тя разполага с DSP процесор за наистина много добър звук, който е даже по-добър от оригиналните. 32 бандов еквалайзър, имате саран звук за точен център на купето, имате допълнително усилване на предна и задна линия на вратите за баса, като същевременно бас се режи по херци. Звуковото поле, това е фадър и баланс. Отделно имате low pass филтър, който може да отрежете баса към вратите, предна и задна линия за хора, които използват субвуфер, за да не натварят вратите, ако с да не се сданят говорителчета. Радиото е с RDS. Чува се прекрасно медията. Много сила има, качество. Това е Bluetooth. Ето Bluetooth. Вързвате с телефона по Bluetooth и разговаряте през медията. От тук вдигате, от тук затваряте. Тук виждат имената на хората, които са в SIM картата. Ето Google карти, примерно как отваря. Всичко става на момента. Бързо се движи. Теми. Медията има вградени 10 теми. Това са различните начални екрани, които може да поставите. Има изчистени за хора, които искат да няма нищо. Ето го. Отделно сменяте цветовата комбинация на настоящия екран, който го поддържа. Така, има вграден вентилатор медията с софтуерно управление, който се управлява посредством ръчно включване или автоматичен режим, който го препоръчвам. Просто тя се решава кога се включи, когато мини 52-3 градуса, тогава се включва вентилатора. Така, Google Play магазин, разбира се, да изстреля на приложения. Като самия магазин работи много леко, много приятно. Всичко се случва бързо. Така, има YouTube, разбира се. Който също работи много бързо, без никакво бавене и мислене. Така, има Waze. Разбира се, всички го ползваме. Медията разполага с Wi-Fi и с
4G, за да може да сложите сим карта и да сте независими от телефона. Когато излезете с къщичката с Home бутона, Waze остава на малкия екран и може от тук да се ползва с гласово търсене. Grand Mall. Ето, можете от тук да си действате директно на малкия екран. Не е нужно даже да влизате в... Да, трябва да обърнем на български. И така, това е Waze, може и Google карта да стои тук, може и този екран с скоростта, която GPS-а отчита. С тази скорост ще се вижда на този екран. Има Google Play и Android Auto, безжично, разбира се. Ето. Всичко нужно си има медията за добра работа и бърза и да не ви липсва нищо в колата. Ако имате някакви въпроси, питайте, ще ви отговоря.